Здравейте! Показвам ви моите цветя, билки, каланхоя, дегремонтиана, детки. Заводих ги преди много години, докато бях на село да помагам в отглеждането на моите внуци-близнаци, с които ме дариха средния ми син и снахата. И от тогава ги гледам и ги продавам и ги използвам при мене за лечението на синузита ми. Откак ги имам, не се притеснявам от обострен синузит. Просто взимам листенце, смачквам го, изцеждам го, натопявам в него памук и слагам в ноздрите. Също съм го пробвала като когато имам кожни проблеми, охапване от комар, някакви сърбежи. Също съм си сложила в спирт, за да имам да го ползвам пак при кожни проблеми. Ползите от каланхоя дегремонтиана са големи, но ако искате да се запознаете по-подробно с тях, влезте в Google и спишете каланхоя дегремонтиана и се запознаете с тях. А ако искате да си го купите, пишете в коментари, за да може да се свържем един с друг и да ви ги изпратя. Аз използвам еконт за изпращане на цветя, понеже Спиди ме е връщало, предвид, че не съм магазин за цветя, а частен производител. Отглеждам си ги на терасата и ги продавам, когато някой ми поиска. Използвам за целта Bazaar.bg и OLX. Също групите за продажба във Facebook. Имам и Facebook група Моите цветя и кактуси. Ако ви е харесало видеото, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми Валентина Псалтирова на кирилица. До нови срещи!